Дами и господа, добре дошли в епизод номер 20 от моето Майнкрафт оцеляване. И днес ще е денят, в който ще се реши съдбата на господин Дракона. Ако сте гледали предишния епизод, намерихме ето този Stronghold по доста интересен начин. Ако не сте гледали, препоръчвам ви да отидете и да го гледате. Но днес ще бъде денят, в който ще харгасаме дракона. Така, трябва ни едно от тези. И ще се екипираме първо. Слагаме добрия меч, ще взимаме лъка, бронята, не че ни е нужна. Между другото се оказа, че Stronghold е доста близо до къщата ни, там до базата. Храната. Силк тъч. Нещо друго. О, този лук е по-хубав от това. Както и да е. Взимаме Ender Chest с нас. Слагаме перлата. Последно да помисля за нещо, което не съм забравил. Има някакъв гарен прилеп, който направи лази по нервите. Добре, влизаме! И... О, не. Не. Боко е, бързо. Точно от това. Не! Просто нямам думи. Не знам дори какво да кажа. Нямам думи. Точно поради тази причина не трябваше да крафтвам всичките Ender Pearl на Eye of Ender. За да имам Ender Pearl точно поради тази причина, ако се наложи. И защо по дяволите нямах никакви блокове в мен? Тук, защо нямах? Нямам. До тук с най-мощната ни екипировка, с най-добрия лък, с всичко. Направо нямам думи. Колкото пъти до сега съм ходил да бия дракон, абсолютно никога не е ставало така. Направо искам да си вкарам стрела в окото. Добре. Този път няма да има милост. Този път идваме подготвени. Може да не ви се вярва, но е така. И щом то дракона, този противен прилеп, олигофрен... Не съм ядосан, луди ли сте? Не, нищо ми няма. Щом той реши да се гаври така гадно с мен, и аз ще се изгавря с него, носи си няколко приятели и още нещо, което няма да му хареса. Затова идвам! Ела. Опа. Миличка, вкъщи съм! Ело бе! Те, сега трябва ти да си взема Ender Chest-а някакси. Мога да копая? Мога. Добре. Сега. Ще отидем да му подадем малко демидж. За едни закача, да мога да ти да си взема Ender Chest-а. Всъщност то... Не, той не ми трябва въобще даже. Той въобще там ли е първото, което е? Но той въобще го няма. Да, той премаха всички... Да, както иде. Сега ще бъде жестоко унизен. Майко има, не мога да повярвам. Знаех си, че така ще стане. Бях 99,99% сигурен, че така ще стане. А защо не почаках просто да убия един Ендермен и да му взема перлите? Не знам. Къде си бе? Изрут. Не ме закачай.
Не ме закачай, много съм нервен в момента, а не ти трябва да се закачи с мен. А, ще се закопаме ето тук. За да помислим. Така. Един крафтинг тейбъл задължително. Така. За тези, които не знаят, сега ще ви предам перфектния туториал урок как да убиете дракона. Както виждате, започнахме по най-блестящия начин. Моя квай! Ах, твито! Ти пръстна газа. Ела де! Ела да си бием, ела! Ела ми! Ела, ела! Ела, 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 ела! Да си жив и здрав. Остави ме на мира! Упс. Къде си? Къде си? Къде си? Ела, ела. Ела, ще те пръсна, имам някаква желка броня. Избити на куха кофта. Махи се тук. Остави ме на мира, много съм зает в момента. Тей. Чиба! Така, добре дошли отново, не знам какво се случи. Майнкрафта реши, че просто диска ще се затвори. Ела, ела, ела. Махи се от тук. Остави ме на мира да си крафтна. Не! Не! Да му се не види, къде си бе? Щупил ми е вълната и си изял ли я? Кво е направил? Вълната ли ми изяде бе? Този клип е обречен на провал от самото начало. Гледай какво става. О! Така не се прави. Какво се случва по дяволите? Коя игра играя? Мъквай! Мразят. Да, но поне това проработи. Ауч. Добре, напредваме. Има значителен напредък. Ако все още някой гледа този клип, ще бъде изключително изключително изненадан. Надявам се поне който гледа да се радва на моето нещастие! Муквай! О, погледнах тъпи ендермен май. Та... Сега трябва да щупим тия глупави кули, защото кулите го хилват. Презареждат му кръвчицата, която ще му изпия само да го фана. Дракона. Това е най-елементарният бос от всички босове на всички босове. И той направо ме направи на лут. Ако някой търси туториал, урок, урок как да бие дракона най-успешно, това е твой клип, приятелю или приятелка. Тей. Тихо. Искам да се направя с много голема. Разкарай се от живота ми. Поне един ще стане ли? А, ще стане. Тей. Ето вече имам помагач, напредваме. Ужас. Давай, приятелю, ти си! Ауч, ауч. С някакъв жалък меч, между другото, съм шарпнал с едно, което енчатнах преди малко. Махни се от мен. Ти ли искаш да ме ядосваш сега? Разкарай се от тук. А, Ender Pearl. Колко щеш да ми от полза преди половин час? Къде се хилва този мизерник? Аре бе, а тук има още едно. Кранта дръглива да се махаш. Аре бе, там се не види. Така. Не ли отсели? Аре бе. Много съм добър с лука. Така. Така. Къде си бе? Говедо, мръсно. Аре бе, ти нищо не правиш, ще пръсна газа на тебе. Така, има ли още кули? А, там има някаква.
Право. Невероятно. Невероятно спорвана битка, дами и господа. Ау, добре бе, махни ми се от живота, добре, разбрах, много си ядосан. Какво да правя? За дракона не знам, а ако ендермените ме почват, първо ще ме пръснат. Като гледам, то не са хилва. Умри! Противняк. Нека разгледам за кули. Ето малко гъби. Не! Уф. Чиба, махни се. Благодаря, че благоволи да умреш. Сега е твой ред, мръсен прилеп гаден. Това дали съм го щупил? Явно да. Ела, ела. Далеч не исках така да се протече самата битка на противния уродски дракон. Дракон. Но сега ще умреш. Нали няма вълна в инвентара? Виждате ли вълна? Може и да имам, не знам. Аз не виждам вълна. Знам защо даже. Айде слез долу, е, нали беше много добър, идвай да ти пръсна. Слизай. Това куле. Не, не беше срочно. Добре, не. Просиш си го. Къде си? Покажи се. Мизрот. Макфай! Опс! Улеле! Как си позволяваш, бе? Ха. Къде ми е глупавия сно голем? Да не са го убили. А, тук е. Нищо не върши и той като мен. Хайде бе, приятел, че давай. Къде е мръсната птица? Уф. Какъв е то? Майко, тоя клип ще стане отвратителен. Той е обречен на провал още в самото начало. Ужас. Нямам думи просто. Съсипа живота цяла тук. Вала. Не дей, бяга, не дей. Добре, че имаме Infinity Luck. Малък си видно. Че иначе един инвентар се стрели, нямаше да ми стигнат. На половината е, но сега вече ще да е умрял, ако всичко беше станало както го планирах. Ама така е по-интересно. Айде. Ела. А! Сериозно ли е? Да не си прозрачен, бе. Да не взема падна от остро, защото не гледам къде хода. Точно в десятката. Ууу! Тук на целя между очите му взима сякаш повече кръв. Махни се от мен пък ти, бе! Мангал! Къде си, бе? О! Точка! Вземи си! Взели си, бе! Абе, как така не го цела, бе? Какъв е този прозрачен дракон? Ела, аха, идва. Ела.
Ако ми се щупи лъка преди да съм го убил, ще бъде още по-трагично. Ела тука! Смърдел. Направо му минават между крилата тия стрели. Цели. Ще да се само застрелям. Ела ми! Идваш ли, идваш ли? Добре, ти като не идваш, аз ще дойда. Поеми! Поеми! Малко ти беше. Лай, лай, лай. Поеми още! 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 Не го цела, оцели тъпия дракон. Ела, ела. Идваш ли? Ела, ела, ела. А! Да му се не видиш, че да го... Тръгнах да го бия с лопатата. Ела, ела, ела. Ела, изродче. Почти е мъртъв. Йес! Видиш си! Но ти бе! Ще му буташ, а? Видиш си! Още! Още! Искаш ли още? Уау, XP само за мен! О, делишеш! Вкусно, вкусно, XP! Само 66 лева, сериозно ли? Добре, това беше разочароващо. Сега... Яйцето му. Слизай долу. Упс! Влизай в портала. Добре, влизаме. И превъртях ли в Майнкрафт, ние сме най-добрите на света. Къде съм по дяволите? А яйцето къде е? Не, сериозно, къде е? Оф, се ми е тая. Добре дошли в Как да убиете дракон за един час. Надявам се да ви е харесало.